Та, Парк Шоу е една безспорна класика, която всеки фен на Cartoon Network уважава. Това беше една от най-известните им анимации, като всеки епизод гледаха милиони хора и продължи цели 8 сезона. Но някак си, 7 години след края на сериала, изглежда сякаш той е дори по-популярен от всякога. И след Фиона и Кейк е съвсем нормално да се питаме, има ли шанс Парк Шоу да се завърне? Ами да, има. Въпреки че аз съм против тази идея. Позволете ми да обясня. Още откакто започна през 2010-та, тази анимация винаги е била много по-различна от другите. Може би не сте се замисляли, но тук дете един от главните герои не е дете. Виждаме група от възрастни, които са на работа, а не на училище. И трябва да се справят с ежедневните проблеми на един зрял човек, колкото и да не се чувстват като такива. Този преход към зрелостта може би е нещото, което правеше това предаване толкова странно в хубавия смисъл и да караше да се пристрастим към него като малки. Даваше ни една непозната перспектива за живота, в която знаехме, че рано или късно ще се припознаем и ни показваше, че изкушното ежедневие може да бъде забавно, стига да си достатъчно глупав и да се опитваш да го превърнеш такова. Епизодите ескалираха супер бързо и неочаквано, Мордека и Ригби буквално си поръчваха някакъв бургер и до 3 минути вече участваха в престрелка с галактическо чудовище. Това беше може би най-детинският елемент на сериала, но да, все пак си беше перфектната комедия за хора на всякакви възрасти. И е съвсем логично ние, които са били деца по време на изучването на Парк Шоу, сега да започнем да го преразглеждаме, защото вече порастваме и много от нас могат да релейтат с героите по съвсем различен начин. Започваме да намираме нов смисъл в епизодите, които по-прибут детството и според мен това е супер готин ефект, който малко други анимации могат да постигнат. Миналата година Парк Шоу стана вайрал в TikTok, защото хора нелегално качваха откази от сериала с Subway Surfers геймплей отдолу и това отново по някакъв начин събуди фен базата на предаването, като най-вероятно даже я разшири, може някой да го е намерил за първи път чрез тези видеа, които ни запълваха фърю пейджовете. И да, това звучи като перфектен момент Cartoon Network да върнат шоуто, нали? На фестивала Fancy тази година официално обявиха, че точно това правят. Не получихме никакви детайли, само цитирам нов сериал за Парк Шоу, което може да значи безброй неща, но поне вече е сигурно, че анимацията се връща. Аз лично се радявам да не е по-зряло продължение на оригинала, каквито обичат да правят и ще ви кажа защо. Но преди това, ако харесвате комикси, анимации или видеоигри, мисля, че този онлайн магазин е вашето място. От Comic Shop Бургас можете да си купите всякакъв тип мерчандайз и най-интересните комикси. Техните продукти са наистина уникални, защото почти всичко е къстъм и се прави тук в България. Има стотици тениски с дизайни от различни анимации или игри, които се изработват на място и винаги идват с качествен печат. А ако ви се чете нещо, селекцията им от комикси едва ли ще ви разочарова. Имат издания на DC, Marvel, Stranger Things, та дори комикси по анимации като Рик и Морти и Време за приключения. Отново, това са Comic Shop Бургас на сайта icomicscombg.com. А сега обратно към темата. Ами, първо на първо, вече имаше един сериал за възрастни, подобен на Парк Шоу и направен от същите хора. Close Enough. В него се разказва за Емили и Джош и тяхната 5 годишна дъщеря, които се опитват да се превърнат в сериозно семейство, докато живеят в пръстен апартамент с дама разведени и се държат сякаш още са на 20. Накратко, Парк Шоу плюс едно ниво нагоре. Ако Мордека и Ригби ви липсват и харесват еджи хумор, според мен Close Enough ще ви допадне и то много. На мен лично ми хареса, въпреки ще си призная, че все още не съм гледал трети сезон. В смисъл, от 2 години си казвам, ще го гледам по-късно и така не го гледах, знаете как е. Но да, има вече една adult версия на Парк Шоу, която не се бърка в канона на оригинала и според мен е достатъчно към продължения. Вижте, Парк Шоу просто приключи по много добър и адекватен начин и според мен няма никаква разумна причина тази история да бъде продължена. Тук ще навляза в спойлери, но монтажът до бъдещето на героите си беше перфектният край с Спартана дядко. Беше си истинска кулминация. При Време за приключения говорим за една огромна и съвсем чужда вселена и времева линия, които могат безкрайно да се експлорват, т.е. безброй продължения да се правят. А Стивън буквално завърши със сцена как си тръгва за малко от Beach City. Дори багаж не беше взел. Ей така тръгва на някъде без предпоставки, че повече няма да се връща. Но Парк Шоу си е друга история. Да правиш комедия след такова трагично събитие, като съм жертвата на дядко, би било съвсем неуместно, а пък сериал, който да проследява живота децата на героите от оригинала, звучи доста глупаво и според мен не би се превърнал в такъв хит като Фиона и Кейк. Наистина не знаем нищо за този нов сериал и всичко е възможно. Спин-оф ли ще, ребут ли ще, дано не, ако е продължение, къде ще се вбъкне в историята? Това, че толкова малко е ясно, означава, че няма да го видим скоро, най-рано 2026 според мен, като слуховете са, че ще се анимира в Hanna-Barbera Studios Europe, където се правят Гъмбо и Айван Дол. Въпреки всичко, аз си оставам леко скептичен, но все пак се надявам Сиен да ме опровергаят и да не развалят шоуто.
Вие на какво се надявате? Напишете в коментарите. Да, благодаря ви, че гледахте, това означава супер много за мен. И също, разбира се, трябва да благодаря на Comic Shop Бургас, които спонсорираха видеото. Линкове за магазина ще оставя навсякъде, коментарите, описанието, TikTok. Така че да, ако искате някакъв готин мърч, това е вашето място, разгледайте. И да, до скоро!